Здравствуйте! Сега набързо ще си припомним какво сме научили до сега. Казахме, че ако питаме Жорко или някой друг как се казва, как казваме на руски? Как тебя зовут? И как се отговаря? И сега Меня зовут Мишо. Ти нали си знаеш името и то много добре. Така. Тихичко сега. Да покаже как правим къщичка с нашето личице и ръчички на руски. Стенка, паталон, две ступенки за звънок. Кой иска самичък да покаже от теб? Алинка. Обърни се към децата и покажи. Стенка, паталон, две ступенки, дзън, звънок. Правилно. Само, че не дзън, а дзин. Друг път ще правим повече, за да остане сега време за игра. Сега стихчето за снежинките. Станете правичко. Станьте. Така. На полянко, на лужок, тихо падает снежок. Улегли снежинки, белые пушинки. Но какво става? Подул вдруг ветерок, закружился наш снежок. Пляшут все снежинки, белые пушинки. Снежинки, белые пушинки. Отлично, садитесь. Так. Показывай, что это? Пальчики. Свършваме след мъничко и ви пускам да играете. Этот пальчик дедушка, это бабушка, Это пальчик, папочка, это пальчик, мамочка, этот пальчик я. вот и вся семья. Это цялото семейство. Бабушка, дедушка, папочка, мамочка, я. Вот и вся семья. Отлично, браво на моите деца, какви русначета ще ми станат.